Кол иде, яребица води. Месец иде, деница си води. Син иде, снаха довежда. Хайде сега, майко, с бяла погача и сметки за храни, та да има сладък живота до дълбоки старини. Първата хапка е отредена за новия член на семейството, за булката. А втората момковата майка ще отчупи със същата щедрост и ще я поднесе на своя син. Трудно се чедо гледа ум, още по-трудно се дава другима. И още една прастара традиция. Младото семейство ще бъде запоено с руйно вино, с червено вино, та да се влее във вените им много здраве и много кръв. Хайде, свекарю, дай чашата на сина, а той ще има задължението да отпие от виното и да го раздели поравно. Така както поравно от тук нататък ще делите всички мъки и радости в своя живот. Пепи, ти решаваш къде е равното. А другото вени ще трябва да го изпие до дъно. Хайде, Лени. Браво! Скъпа Вени, рано сутринта е станала твоята свекърва. Събрала е сухи